Стахваме с The Master Pro. И с Трама Стейли. Днес ще ви покажем топ 5 на най-продаваните неща в цялата история, тъй като много от вас искаха и ние решихме да направим за вас, специално за вас. Затова не забравяйте, преди да сме започнали, коментирайте, лайкнете видеото и задължително се абонирате за нашия канал, който е The Master Pro с камбанка, за да виждате всяко наше ново видео. И така, нека да започваме. Номер 5. Супер Марио. Супер Марио е много популярна игра, особено при момчетата. Да. Всички много обичат да играят. Той се състои от едно момченце на име Супер Марио, което прескача гъбки, взима парички и така до минаване на много нива, през които всяко следващо ниво става по-трудно. Аз съм я играла като малка, но сега вече не я играя. Иначе е много интересна игра. Както може би повече се досещате, производител е Nintendo. И той е на топ 5, защото има цели 262 милиона броя, които са продадени в целия пазар на Супер Марио и които може би я играят безплатно, но е много интересна играта и си заслужава да си играете. Можете да играете по всяко време, може да си изтеглите, има я безплатна, има я на компютъра, може да си играете. Но най-яко е на конзола. Да, там има на конзолата, копчета и на такива PlayStation. неща. Да, много интересно. Номер 4. Трилър на Майкъл Джексън. Майкъл Джексън е много популярен певец, той е крал на попа и Трилър е неговия албум, който е един от най-продаваните в цялата история. Затова заема почетното 4-то място в нашата класация. Цели 70 милиона броя са продадени от този невероятен албум. И ние много уважаваме този човек. Той е много хубава музика прави, често слушаме негова музика. И издател на този албум е Epic Records. И това може да кажем невероятен певец, невероятен танцор с неговата лунна походка, просто нямаме думи да кажем, нали краси? Да. И сега, тадан, номер 3 е Хари Потър! Любимия на много хора по целия свят Хари Потър е на почетното 3-то място в нашата класация, което аз наистина много обичам да го чета. Прочела съм цялата поредица от книги, много искам да излязат още, но за цялост няма да има. И много е интересна книгата за това момче и филмите също, ако някой не му се чете книгата, може да види филма, много интересен, незадължително. Аз много си падам по него, много краси. Не. Особено във филмите го гледам. Да, но ние говорим за книги в нашата поредица, че книгата много е продавана. Цели 450 милиона броя са продадени в целия свят. Издател на самата книга е Scholastic от САЩ, естествено, на Джоан Роулинг. Тя е много известен писател заради Хари Потър. Тази жена е невероятна. Евала. Номер 2. iPhone. Този невероятен смартфон, който и аз много искам да имам, на Apple, е просто невероятен. Толкова много... просто нямам думи, които да кажа. Чудесно качество, малко по-скъпа цена, но с цели рекордните 516 милиона броя, които са продадени с целия свят. Просто... не знам какво да кажа. Много хубав телефон и много хора явно го купуват. Също. Има и супер камера. Да, точно така. Всичко прави невероятни снимки, има много функции. И така, ще очакваме нови модерни модели на този iPhone, нали краси? Да. И сега. Том. Първо място е на купчето на Рубик. Ето го и нашето купче. Това е най-многото с бяло вместо черно. Да, ние си го подреждаме тази невероятна играчка, която много ни забавлява и ни развива умствените способности и бързината на пръстите е невероятна. Просто ние сме го подреждали. Може Краси да каже как е гледал клипчета. Да, но това Руби купче аз съм правил само едно клипче с него, трикове на Фидел Спинър, както знаете. Да, от по-горния му клип. Ако не сте го гледали, го гледайте и се абонирате за канала ни задължително, за да гледате още интересни клипчета. Значи това Руби купче е невероятно, не само защото ни развива умствените способности и бързината на пръстите, но също така
е много интересно занимание, когато нямате, ако навън вали или ако просто не ви се излиза, можете да се занимавате вкъщи с това да го подредите. Много е трудно, да сме гледали клипчета в YouTube, на които малки деца, че дори по-големи, го правят за по-малко от 1 минута и го подреждат абсолютно. Целта му е във всяко едно ето това квадратче да има еднакъв цвят, малки купчета. Трябва да са в еднакъв цвят. Например, на това трябва да е оранжево, това трябва цялото да е жълто и така нататък и така нататък. Но е много интересна занимавка. Купчета на Рубик имат цели 350 милиона броя, са продадени из целия свят. Производител е Seven Towns Ltd. И създателя е не кой да е, а Ерньо Рубик от Румъния, за което много му благодарим. Това е чудесно изобретение. Той е карал неговите студенти да го подреждат с цел умствено ориентиране, всичко от музика. И много интересна играчка, затова ако някой не има, съветваме ви да си я купите, защото е много интересно занимание и ви пожелаваме да го подредите, както и. И така, това беше цялата констатация за днес. Задължително се абонирайте, ако искате коментирайте, дайте едно лайкче за нашия труд и до скоро! Очаквайте ново видео всеки ден. Довиждане! Чао! Чао, чао!